Здравей! В това видео ще ти дам отговор на въпроса: мога ли да отслабна с канген вода? Ежедневно в нашите черва се натрупват шлаки и токсини вследствие на храната, която приемаме. Тези шлаки и токсини са мазни. Всички знаем, че водата не може да разгради мазнината. Ще сипа зехтини в двете чашки. В едната слагаме чешмяна и всъщност доказваме, че водата не може да разгради мазнината. В другата чашка ще сипа силно алкална канген вода с pH 11,5 и получаваме емулсия. Това е отговорът на въпроса: мога ли да отслабна с канген вода и как тази вода защитава нашите черва, имайки предвид, че 70% от имунитета е именно там.